достигнах до крайната цел. Успях да направя това, за което съм дошъл толкова далеч на другия край на света. Веднага след нашето завръщане от Съединените американски щати и успешното преплуване на протока Каталина, заедно с моя екип седнахме и обсъдихме плановете ни за следващата година. Спряхме се именно на протока Кук като следващ маратон и предизвикателство за мен през 2024 година. Кук представлява разстоянието между северния и южния остров на Нова Зеландия, като се характеризира с изключително ниска температура на водата от порядъка на между 13 и 14 градуса, много силни течения, голямо вълнение на морето и така редица затрудняващи фактори. Моята подготовка започна с тренировки на първо време в басейна. След това една голяма част от подготовката си проведох в открити води, в морето, в моя роден град Бургас, включително и през зимата, където температурата на водата спадна до 6-7 градуса по Целзий, но много беше важно за мен да свикна именно с дългия престой в студена вода. Основна част от моята подготовка проведох на високопланинския спортен комплекс Белмекен, което е най-доброто място в България за подготовка на елитни спортисти. Намерихме връзка с няколко лодководачи, разговаряхме с всеки един от тях, докато накрая се спрем на Грант, който има най-голям опит в преплуването на това разстояние. Започнаха десетки имейли, разговори по телефона, имайки предвид часовата разлика. Късно през нощта в България, тук рано сутринта, но успяхме по някакъв начин да си направим една картина, която се променяше многократно на нашите срещи в София с Цанко, за да сме подготвени за ситуацията такава, каквато ще бъде по това време на годината, именно от 1 до 10 април. Взехме решение нашият полет до Нова Зеландия да бъде разделен на две части. Първо да пътуваме от София до Сидни и след това от Сидни към Уелингтън, за да можем на първо място да предвидим един период от около една седмица в Сидни, където да може да се адаптираме с част от часовата разлика. В Сидни, Австралия, има страхотни условия за спорт. Провеждах ежедневни тренировки, сутрин и следобед в Тихия океан. Водата е значително по-топла, имаше една страхотна атмосфера. Радвам се, че успях да се срещна и с българската общност там. Имахме прекрасни срещи в близост до емблематичната опера в Сидни. Айде, успех! Мачкай! Ние се отправихме с полет от Сидни до Уелингтън, където вече беше планиран най-дългата част от нашия престой.
Още на първия ден след пристигането си проведох и първата си тренировка в Уелингтън на един от многобройните плажове. Всеки ден продължителността на една моя тренировка беше точно 1 час. Установих, че дори и след тази сравнително кратка тренировка в океана, след това развивам силна хипотермия с треперене в цялото тяло и ми трябват около 40 минути да мога да се възстановя от нея. Нещо, което ми подсказа, че една от най-големите трудности по време на плувния маратон за преплуване на протока Кук ще бъде именно ниската температура на водата. Тя е с около 10 градуса по-студена, отколкото беше на плажа на океана в Сидни. Слушай се, това е последният ни разговор. Остават по-малко от 15 часа до старта. Говорих сега с лодководача. Последна визуализация на нещата. Старта е тук. Старта е тук. Сутринта тръгваме в 5 часа. 7:30, 8 часа сутринта ще сме дошли с лодката. Влизаш 50 метра е разстоянието долу-горе от лодката до брега. Тук някъде трябва да има някаква скала. От тук се стартира. Това, което 100%. Час и половина. Много бързо плуване, за да може по хоризонталата да не ни махне течението надолу или нагоре. Час и половина много бързо плуване от тук. На първи 1 час няма да спираш изобщо. На 60-та минута даваме само изотоничната напитка и по най-бързи начин продължаваш. Това е чашата. Тя побира 375 мл. Ще е напълна до тук. И имаме и въже, за всеки случай. Ако трябва, ще го вържем, за да ти го подам. Но това, което със сигурност ще бъде едно старо гребло с дупка и чашата ще бъде вътре. Тоест, ще бъде подавана чашата вътре към тебе. Много внимателно взимаш, отпиваш на няколко глътки, ще бъде топла напитка. 40-45 градуса, каната на лодката с гореща вода и я разтварям в шишето. Ако вържеме шишето да пиеш, това означава да загубим много време, защото шишето като дойде при тебе, както в Америка. Вързваме го тук, докато дръпнеш, докато тръгне течността и ще загубим време. Затова в чашата взимаш на 3-4 глътки, отпиваш, върваш чашата, има човек, който с кеп ще извади от водата. 10 секунди трябва да можеш да изпиеш тази чаша с 300 грама. 1 час, първа напитка. След това продължаваме. Ето тук долу-горе траекторията, по която трябва да минем. Значи тук това нещо е час и половина. Тук е много бързо плуване, за да излеземе от течението. След това влизаме в средната част на дистанцията, която по карта се получава малко надолу. От изток на запад се движим. На всеки 30 минути спираме. Интересното е, че някъде тук, 2 км и половина преди финала, влиза това течение от Антарктида, което е с ширина около километър и половина. Километър и половина тук не трябва да се спира по никакъв начин. Много студена вода. Много студена вода. Дори и да се наложи километър и половина, за колко време мога да го минем. Това ще бъдем на 15-16 километър. Тогава идва това течение. Лодководача каза, че водата тук ще бъде по-синя. Ти ще я видиш с очите си, но ще усетиш и температурата. Тя ще дойде от твоята дясна страна. Тук не трябва да се спира за течности. Излеземе ли от това течение, тогава вече ще вземеш нова изотонична напитка. След излизането от течението, последните 2 км, тук трябва да си хванеш една хоризонтала, трябва да погледнеш, да видиш скала или нещо на брега, на което да се движиш успоредно на лодката. Не трябва да се ходи нито надолу, нито нагоре. Теченията ще бъдат силни. Тук изостанеме ли последните 2000 метра, изостанеме ли, това означава да ни вкара течението обратно във вътре и да се въртиме в един кръг. И за това хората правят по 9-10 часа плуване. Защото ето тук намалява. То е нормално да намалиш, защото вече нямаш и физически сили. Но така трябва да се разпределят нещата, че силен старт, час и половина, докато излезем в открития океан. След това вече пак ще има вълни, умерено темпо и през студеното течение мощно. След това ще има около 5-600 метра, най-много до 1000. За да вземеш малко сили, тук ще дадеме гела, тук ще дадеме
Аспирина кога? Аспирина на третия кога? час. Двата аспирина. Слушай сега, много внимателно. Двата аспирина. Аз ще ги пусна, ще ти ги дам от ръка. Двата аспирина няма да ги разтваряме. Те ще са сухи. Ръката ти ще е мокра, ще ти е почти замръзнала. Внимателно бъркаш двата аспирина, отпиваш ги и до тебе ще бъде греблото с изотоничната напитка. Тоест, взимаш аспирините, пиеш, взимаш изотоничната напитка и пиеш. Тук някъде около 15 секунди ще се забавим. Ако след този студ тук, след този лед, който ще минеме, тук е температурата 11,5-12 градуса. Ако след това си се удървил, ако не можеш да вземеш още 2 аспирина, това ще дойде на 5 час и половина. Да. Още 2 аспирина. Трябва да има разстояние поне 2 часа между... Точно. На третия час и до 5-тия час ще имаш 2 часа. Добре. Взимаш новите 2 аспирина. Пак по същата схема. Вътре са аспирините сухи, взимаш ги, изотоничната напитка, так. Фърляш чашките вътре във водата, с кепчето ги събираме да не оставаме нищо вътре. Добре. На всеки случай това въже е 30 метра. Това въже, ако се наложи, ще вързем чашата. Има възможност червени чаши да ги виждаш ясно във водата. Другото, което е, влизайки във водата, слънцето ще ти дойде от тук. Тоест на всяко едно загреване, слънцето ще ти блести. На мене ще ми е добре, защото ще виждам ясно, докато плуваш. Слънцето ще ти идва от тук. Лодката трябва да е от лявата ми страна. Лодката ще от лявата страна, слънцето ще ти дойде на силната ръка, на загреващата ръка. Да. Така че ми преди, че ти ще ме виждаш в тъмен силует, но аз с червено, всичко е в червено, за да контрастира на синьото. И слушаме се, 3-5 метра дистанция, както сме се разбрали 100 пъти, от лодката. Никакво влизане навътре, никакво изоставане, никакво ходене напред. 3 до 5 метра, за да имаме визуален контакт. Ако нещо има, казваш ми, намаляваш, казваш ми, аз те слушам, постоянно ще сме в контакт. Няма да се бърза, няма да се мисли нещо негативно, няма да бъде нещо, което не е правено до сега. Много други хора са го правили, ти си го правил, вече имаш опит и така нататък. Просто правилно разпределение на силите. Тук теченията са около 4-4,5 км в час. Същата скорост като твоята. Забавиш ли малко и течението ще ни вкара обратно във водата. И не може да излезем, ще почнем да се въртим и ще станат 9 часа, 9 часа пълна, 10 часа, 10 часа и половина. Ще замръзнеш от студ. Затова бързо начало, бърз финал. Тук също през студената вода, максимално. Тук вече в тази траектория, където ще са по-малките вълни, тук вече може с по-умерено темпо. Ти ще казваш как се чувстваш на всеки 30 минути. На всеки 30 минути. Добре съм, всичко е наред или имам нужда, дай ми аспирин, дай ми от гела, студена ми е напитката, стопли ми е малко повече, гореща е, има и преди, че аз не мога да оцеля точната температура. От каната слагаме в шишето, права го, след това ти сипвам и чашата. Не бързаш на 2-3 глътки, да не вземе се задавиш и да не вземе да влезе морска вода, защото ще блокира Преди бъбреци. аспирина можем да вземеш първия въглехидратен гел. Преди аспирина, както е по схема. Първият въглехидратен гел преди аспирина, след това аспирина и на всеки 30 минути изотоничната напитка. Има и предвид, че ако се забавим дори 5 секунди, това означава поне 10 метра да влеземе навътре. Да се отклоним от курс. Тия 10 метра после трябва да ги наваксаш ти, тя лодката си върви, ти трябва да се върнеш обратно до нея. Така че всичко сме го коментирали десетки пъти в София. Всичко. Тук може би ще се около 13,5 ще бъде цялата температура на водата. Тук ще бъде градус и половина, което ще се усети веднага. Градус и половина веднага ще се усети като разликата в температурата. Тя ще дойде от тази страна. От дясната страна ще ти дойде студената вълна. Просто усетиш ли я, да знаеш, че е километър и половина. Трябва да се мине. Нищо няма да си говорим през този период. Аз ще виждам също на лодката, веднага ще се отчете разликата. Аз ще знам, че ти си отгоре върху течението. Минаваме го и чак тогава имаме комуникация. Влезем ли тук, никаква комуникация. Тук натискаш ръце, крака, координация, газ, за да може да излезем от това гадно течение и да го минем. Тогава минем ли го, вече тук имаме 7-800 метра, които пак хоризонтал. Тук слизането, след това имаме хоризонтално излизане. Това е мястото. Ето тук. Може да стане, ако плуваме бавно, може да излеземе тук. Може да излеземе чак тук. Това са много километри. Ние трябва да излеземе хоризонтално. Трябва да излеземе ето тук. Тук е място. От тук се стартира, от тук се излиза. Накрая, плажа ще бъде много каменист. Това са
диви плажове. Това не е нормален плаж, както беше и в Каталина. Много внимателно, ти си изморен, няма да мога да виждаш добре. Мига, в който усетиш твърда почва под краката си, махни очилата, за да може да имаш нормално зрение. И внимателно по камъните, защото ще бъдат пълни с миди, коя е отворена, коя не е отворена. Внимателно да не стане белята тук на финала, последните 5-10 метра, ти вече ще имаш дъно под краката си, но ще бъде ужас. Ще те лашкат вълните, това е океана, разбива се, сила на скорост на вълните, течение. Внимателно излезеш, най-добре да излезеш на 4 крака. Най-добре да си помагаш с ръцете, с краката, докато стъпиш на твърдото. Никакви мисли за по-бързо излизане. Ние тук не гониме скоростно излизане. Ние гоним сигурното излизане. Сигурното излизане може да ни забави с 1 минута, може да ни забави с минута и половина. Важното е ти да стъпиш на брега, а не да бързаш в последните 20-25 метра. Тук ще бъде ужас за излизане. Излизаш, избира си някъде, дигаш високо ръцете и приключваме. Окей? Това е... Всичко е ясно. И това ще го направиш, защото ти си подготвен, знаеш абсолютно всичко, правил си го вече веднъж, студената вода, всичко ще бъде наред. Няма да мислиш негативно, няма да мислиш нещо лошо, черни мисли по никакъв начин в главата. Видиш ли случайно акула, видиш ли някое животно, ще си замълчиш, защото мига, в който ако излезеш и кажеш на лодката, видях шарк, видях акула, и той ще каже, опа, дай да го спреме, и нямаме втори опит. Значи, ако случайно видиш някакво животно, което ела към лодката, видиш ли случайно акула, ела към лодката и се доближи се на половин метър. От лодката има пуснати 2 системи против акули. Вероятно те имат някакъв радиус. 10, 20, 30 метра. Те казват, че около 30 метра. Ще дойдеш максимално до лодката, за да може тези вълни да изплашат животното. Няма да се обаждаш по никакъв начин, че си видял акула или някакво голямо животно в водата. Това означава да ни спрат състезанието и тук вече няма връщане. И приключваме преди да сме започнали. Няма да има никакъв проблем, сигурен съм. От Уелингтън поехме по нашия път към град Пиктън. Той е малко градче в фьордите на южния остров на Нова Зеландия с население от около 3000 души, откъдето именно е традиционно стартовата точка за преплуване на протока Кук. Там имахме предстартова среща с нашия капитан и с членовете на Новозеландската плувна федерация, при които ни бяха обяснени протоколите за сигурност, условията, при които ще се проведе самото плуване и се оговорихме в колко часа трябва да се чакаме на пристанището за тръгване и начало на плувния маратон. За дата беше определен 7 април, 5 часа сутринта местно време. Вечерта преди плувния маратон почти не успях да мигна. Може би не съм спал повече от 1 час, което е напълно нормално. Това е характерната предстартова треска, предстартово напрежение, нещо, което съм изпитвал хиляди пъти още като състезател в плувния басейн. Сутринта трябваше да стане много рано. Аз станах в 4 часа и 10 минути, за да имам време да се оправя. В 5 часа сутринта тръгнахме с нашата лодка от град Пиктън към стартовата точка на протока Кук. Пътуването продължава около 2 часа и половина в един много дълъг фьорд и накрая на този фьорд вече лодката излиза в открито море, където има много бурни вълни, силни течения, започва едно много силно клатене. Тогава са и последните приготовления. Именно малко по-рано, преди този момент. Тогава заедно с моят треньор си разменихме последни инструкции. Тогава намазахме моето тяло с ланолин и вазелин, което да предотврати протриването в дългите часове в солената океанска вода. Докъде ръцете? Ето към на свивките. Дай ръката към мене. Важно да се чувстваш комфортно, за да хванеш тази водата чистата тук. Правих хидропанел. Да, от тази страна. Когато дойде време за геловете, внимателно ги взимаш, особено това, което трябва на втория час и половина, да не вземе да падне на водата. Да, аспирин. Ще ги сложи в суха чаша. Ще ти ги сложи в суха чаша. Да.
и в 7 часа и 49 минути влязох във водата и отидох до скалата, която ми беше посочена от новозеландския съдия, която трябва да бъде докосната с едната ръка, другата да бъде вдигната високо горе във въздуха. Хайде, Цанко. След това вдигнатата ръка се сваля долу и аз чух стартовия сигнал, подаден от водещата лодка, и моето плуване започна тогава. През първия час, след старта на моето плуване, аз не приемам нищо, никакви храни, никакви напитки. На първия час е първият ми прием на специална изотонична напитка, съдържаща въглехидрати, микроелементи, минерални соли, всичко необходимо. Много добре, много добре! Айде, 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 айде! На третия час, по предварително изготвен план от спортен лекар, приемам и 2 аспирина, които да притъпят болката и претоварването в мускулатурата и малко така да ми дадат едно чувство за затопляне. Четири километра и половина си минал. Признаците на хипотермия започнах да ги усещам интензивно след втория час от плуването. Ледено-студени тръпки, изключителен дискомфорт във водата, в комбинация с вече едно голямо претоварване. Наистина протока Кук е едно много трудно, много сурово място за плуване, но от гледна точка на сигурността се чувствах така в сигурност през цялото време, благодарение на екипа на лодката, който постоянно се следеше всяко мое движение във водата. Това, което е интересно, че от 4-те страни на лодката във водата са спуснати специални въжета. От един им край има апарати, които издават специални ултразвукови вълни, които да гонят морските обитатели и акулите в един периметър около лодката, за да може да осигурят безопасността на пловеца. Спокойно! 16 км, 3 часа и половина, супер сме! Опитвах се да поддържам колкото се може по-висока скорост на плуване, за да мога да се придържам в най-добрата права линия, тъй като много добре знам, че при преплуване на протока Кук е много важна средната скорост на пловеца. Ако той се движи бавно и не успява да поддържа една висока скорост на плуване, теченията веднага го отклоняват, първо на север, след това на юг. В крайния етап на преплуването го изнасят много високо на север и общия обем на изминатите километри може да се увеличи до над 40-45 и има много случаи, в които пловци са плували около 50 км, при положение, че разстоянието по права линия е около 26. Айде, последно пиене го е тук финала. Водата се успокои и тук сме, айде, спокойно. 5 часа и 30 минути сме до момента, супер е време. Спокойно, айде. Много силни течения, големи вълни през последния час и половина на моето плуване. Просто усещах силното насрещно течение, което ме отдалечава от целта, не ми дава възможност да поема най-добрия маршрут, да избера подходящо място за излизане. Наистина истинска борба, вече с съвкупност от много негативни фактори. Една тежка вече хипотермия към края. На края на силите си бях в този участък, но въпреки това дадох всичко от себе си, за да мога по права линия да стигна на плажа, въпреки че не успях да избера най-подходящото място за излизане. Това беше отново един каменист плаж, трудно излизане, няколко вълни ме събариха периодично, докато успея да стъпя на двата крака и да изляза.
тъй като много добре знам, че трябва изцяло да изляза от водата, да се изправя високо горе, да вдигна ръце, за да спре състезателното време. Знам, че много пловци, именно в този период, в този последен участък, където е много трудно и предизвикателно самото плуване, им трябват часове наред, за да преодолеят това сравнително малко разстояние, точно заради тези насрещни течения. Затова именно хвърлих всичко от себе си, за да можем да приключим и да завърша по най-добрия начин. Когато вдигнах ръцете, разбрах, че всичко е приключило успешно. Чух сигнала за край на плувния маратон. Адреналина беше много висок в мен и в тези секунди, но усетих силната умора и претоварването. Просто седнах на скалите, седнах на каменистия плаж и няколко минути стоях и обмислях просто всичко, което преживях през последните часове. Браво, моето момче! 6.23! Перфектен! Давай насам. Добре си. Всичко е наред, браво. Когато събрах малко сили, се върнах обратно на лодката, получих поздравления, разбира се, първо от моя екип, от майка ми, която също беше на лодката, от новозеландския екипаж, от съдията и капитана. Попитах за състезателното време, 6 часа и 23 минути 28 секунди. Едно изключително бързо постижение, най-бързо време за 2024 година. Така че това ме направи изключително щастлив. След това усетих вече един много силен апетит и нужда от храна, която не бях приемал в предходните, може би, 10 на часа. Така че изключително щастлив съм, че завърших благополучно, въпреки всички тези изпитания, достигнах до крайната цел и просто успях да направя това, за което съм дошъл толкова далеч на другия край на света. Не може да се опише с думи. Чувството да видиш състезателя вече е стъпил на сушата. Виждах с очите си трудностите, през които трябваше да премине, за да бъде зачетен официално този рекорд и това постижение. Невероятна емоция. Невероятно щастлив, горд от това, че всичко свърши успешно. 6 месеца назад във времето дадоха своят резултат по най-добрия начин. Цанко Цанков направи най-бързото време от всички пловци през 2024 година в протока Кук. Today we were very lucky in that we had beautiful weather and tides that were agreeing with the route that we chose to take, which was South Island to north, but essentially west to east. We started off in a little bit of breeze, which tapered off during the day to no wind, and we basically finished in conditions like this. It's a fantastic time. It's not just a good time, it's a fantastic time. It was a very good time today. 6 hours 23 minutes crossing Cook Strait is good in anybody's language. The conditions were good, although in the last 35-40 minutes I think he struggled, but the measure of the man came through when he put his foot down and went for it and got there, which was really good to see. След постигнатия успех съм уверен, че до края на годината ще имаме още едно участие в плувен маратон от веригата Ocean 7, но ни предстоят в момента преговори и разговори, които водим с няколко национални федерации, за да имаме яснота точно на къде ще насочим усилията си в следващите дни и месеци. Искам да благодаря на всички институции, партньори и фирми, които застанаха зад мен при преплуването на протока Кук. Без вас нямаше да успея. Община Бургас, Фондация Спорт в България, Optics, верига ресторанти Masons Premium,
Пиви Консулт, фабрика за захарни изделия Победа АД и бомбони Черноморец, туристическа агенция MyTrip, Изоспорт Energy Drink, Samsung Experience Store, най-удобните маратонки Хома. И не на последно място, благодаря на всички българи, които ме подкрепяха през цялото време.